възрастта им. Просто бъдете по-внимателни там, за да не се получава една, как да кажа, неподходяща форма на изява на малки деца, които все още не са придобили усещането си за женственост или за някакви така детайли, чисто човешки, и преекспонират понякога това, което трябва да го направят, изглежда неестетично. Така че моята препоръка е да внимавате в естетиката и да презентирате децата им така, че да е подходящо за тяхната възраст. И като музика, и като форма, наистина ще така потвърда това да се съсредоточите в елементите и в детайлите, така че тези деца да придобият повече умение. Шоуто ще дойде, когато се вкара настроение и децата се усетят, че могат много неща. Така че на добър час ви желая, стискам ви палци и кураж, дано всички вие да имате дразновението да го правите, финансовата полза също, защото това е мотивиращ фактор, но да разграничите едното от другото и да бъдете много позитивни и търпеливи с децата си. Благодаря ви. Колеги, някакви въпроси, уточнения? Има ли? Да благодаря за търпението на журито. Това е много тежък ден. Да, така е. Знам, че много да дая някакви от докладите. Но аз искам да ви уверя, че журито работи много прецизно и Не се съмнявам. И всичко е в името на децата и на колегите. Съобразяваме се с всичко. Така че да ви пожелавам успешно изтърпение. Благодаря ви. Следвате до края. Успех на всички и започваме след малко.